Пичаги, да ви кажа искрено, има страници в живота ми, с които не се гордея. На 2 юни 2009 година бях на връх Околчица за честванията на Деня на Ботев, където по случайност беше и партия Атака. Като пъпчив пубер на 17, аз се бях увлякал по техните спорни послания. Малко ме е срам. Първият си глас в живота си на 18 дадох за Волен Сидеров. И... А, какво е това? Малко ме е срам. Какво виждате тук? Аз виждам само един типичен симпатизант на псевдопатриотична формация в България. А именно, виждам неудачество. Знам, че в момента има много затънали братя в блатото на сладките приказки на популисти, както и аз съм бил на крехката възраст от 17 и трите ми мозъчни клетки тогава, увеличили се до 4 днес. Съответно, няма как да не припомня някои неща. Здрасти, брат! Аз съм Стиван Доларов и днес ще си поговорим за Костя Копейкин. Ще разгледаме изосновно българската партия Възраждане. А защо разглеждаш само Възраждане? Защо не разглеждаш ГЕРБ? What about ДПС? Първо искам да засегна темата за едно от най-мощните оръжия на пропагандата в цял свят. Това е така нареченият whataboutism, или тактиката да сменяш темата чрез споменаването на действие или злодеяние на някого друг. Whataboutismът е стар съветски, разбирай, руски трик, който води началото си от студената война, когато какъвто и да е критицизъм към Съветския съюз, бил посрещан с изречение What about? Или, ами какво ще кажеш за? Ние в Русия имаме концлагери, но какво да кажем за вредния ви фастфуд в Америка? Той не убива хора, така ли? Стари, гадни, мръсни, ченгеджийски номера. Доналд Тръмп обожава този похват, например, и с него той успява да избегне директните отговори. Путин's a killer. A lot of killers. We got a lot of killers. Why you think our country's so innocent? You think our country's so innocent? Когато пък е попитан защо не осъди крайно дясното в Америка и неонацизма като цяло, Тръмп отговаря. What about the alt-left that came charging at the, as you say, the alt-right? Do they have any semblance of guilt? Бай, Доналд голям! Бай, Доналд голям! Можете да видите как в клипа ми за митовете на мощта на Русия всеки втори коментар съдържа поне частичка от този похват. Това е най-ефективният начин да прикриеш или оправдаеш собствените си злини, неумения или незнания. Когато зацепиш централно истината и противникът ти е притиснат въгъла, той е бесилен и единствено този трик го измъква. Whataboutismът е и основното оръжие на партия Възраждане, господин Костадинов и всички путлерофилски формирования в България. При нападението на Турция в Ирак от преди 2 месеца, Костя скача ударно с познатата съветска тактика. Турция нахлува в Ирак. Всичко това, което турците направиха, едно към едно с това, което направиха руснаците в Украина. Да, Русия напада, ама и Турция напада. What about кюрдите? Само че нашите медии, както и световните медии, мълчат. Сега в момента всичко трябва да бъде фокусирано само единствено върху Украина. Господин Костадинов, защо кръстихте партията си Възраждане? Нима не е имало по-важни периоди в историята на България? Защо не я кръстихте първа българска държава? Лицемерие е това, господин Костадинов. Вие не признавате успехите на Хан Аспарух и Хан Крум. Истината е, че нашата държава в момента е част от общия лицемерен западноевропейски хор, който прави разлика. Прави разлика между убитите украинци и убитите кюрди. А какво да кажем за убитите ми мозъчни клетки, докато ви слушам? What about тях? За тях мълчите, те не съществуват за вас. Съществуват само кюрди. Мръсна демагогия, мръсна, мръсна, батко. Не можеш да сравняваш едно зверство с друго зверство. Това е ултрадолнярско. Това е дъното на даната. Правителството вдига пенсиите. Ами учителите? Какво да кажем за учителите? Те заслужават по-малко, така ли? Ще се ремонтира магистрала Тракия. Ами Хемус? What about Хемус? Управляващите много ясно извършват геноцид над плевенчани и спират бързия износ на плевенчанки към столицата. Стивън, правиш клип за Русия. Ами Америка? Кога ще направиш клип за Америка, господин Доларов? Така може да си играем до утре. В прословутия разговор между господин Цанов и Любо Жечев, лично съм броил как Станислав използва над 15 пъти whataboutism. Ти правил ли си проруска пропаганда в Алфа ТВ? Ти правил ли си проамериканска пропаганда? No, God, please, no! No! И показваш руската опорка,
инженер Иван Милев, опожарен, жив в Одеса 2014 година. Би ли разказал повече за това? Извинявай, отричаш ли алеята на ангелите? Това е все едно, като съдиха Явор Бахаров за каране под въздействието на опиати и той да каже, ами какво да кажем за Snoop Dogg? Той не кара напушен, така ли? За кога са наляти тези пари? Ти пускаш 3 секунди от това. Ти знаеш ли? Аз не знам. What about you? Фалшива новина ли е, изгорения българин? Това те питах 10 пъти, ти не отговаряш. Има ли изгорени хиляди хора? Любо, какво като той е изгорял? Те и много хора изгарят на смокиня, препили на обяд. Ти явно отричаш тяхната мъка. Латабаутизмът е зверски опасен, защото той ти казва, че всички действия, независимо от контекста, споделят еднаква морална стойност. И когато никой не е перфектен, всички критики са излишни и всеки може да си прави каквото му е кеф. Този долен съветски трик нито решава проблем, нито побеждава с аргумент. Неговата цел е само да размъти водите и някой да не даде отговори, които очевидно няма. Аз лично така разпознавам балалайките. А те в българското интернет пространство, както и на политическия спектрум, са много и предимно пропутински. Печаги, ако мислите като мен, вече YouTube предлага бутона Thanks, който можете да оставите коментар на клипа с финансов стимул. Уви, не ми плащат в рубли или долари. Този клип не е плод на посолство, затова ударете едно рамо за независимото блогърско слово. Пускам ви една реклама, съвсем да забогатея неприлично и се връщам по темата след малко. Скачвам ви с една приятна оферта за VPN, тъй като има всякакви лоши хора в нета и не е никак лошо да имате и някоя друга защита. Surfshark VPN е този, който ползвам аз, до сега не ме е предал, стабилно момче. Ето неговите функции. На първо място можеш да отваряш всякакво съдържание в нета. Това е полезно, защото някой път някои видеа имат рестрикции за конкретни държави. 2. Surfshark Alert е функцията, която ще ти сигнализира, ако случайно някоя твоя персонална информация някак си от някъде изтече. Това най-често става, когато се ровите в неблагонадежни сайтове. 3. Surfshark може да ти спести доста пари, когато си купуваш самолетни билети. С VPN-а можеш да избягаш ценовата дискриминация и на практика да неутрализираш любимия похват на сайтовете да пускат различни цени в различни държави. И 4. Повече филми и сериали в платени платформи като Netflix. С VPN-а ще можеш да отваряш другите галерии на различните държави. Един профил, неограничен брой устройства, излиза едва евро и 87 на месец при 2-годишен план, а с промокода ЧЕФО получавате и 3 безплатни месеца. Като цяло малък разход, ама поне, нали, според мен, смислен. Линк в описанието на клипа. Мерси. Маняци, сега е време за някои факти относно еманацията на бизнес родолюбието. Наш Костя. Неща, които половината му симпатизанти може би не подозират. Е, валяй, дурака, Америка, вот те вади на кемернишне бой. Костадин Костадинов е роден през 1979 година в град Варна. Както виждате, не всички от Варна са джендъри с диадеми като мен. Има и истински горди българи оттам. Костя е роден на 1 април. Не винаги разбирам всички първоаприлски смешки. Тази, например, не я хванах. За разлика от други пишман националисти и шкембе войводи, Костадинов няма някакви крайни зулуми в миналото и големи провинения като това да биеш стюардеси като Волен, да биеш бабички като Валерката или да биеш Костадинов като Марешки. Not the hero we deserve, but the hero we need right now. И тъй като Костя няма чак толкова крайни изцепки, ако не четеш между редовете, можеш да кажеш, че в самото начало Костя наистина е работил за България. Допускам в някакъв момент плачевното състояние на нацията ни наистина да не му е било безразлично, после идват парите. Както всеки български патриот в родната политика, рано или късно сменяш лагера и клякаш пред родина мати. Значи, пичове, все съм виждал палачинки, ама толкова въртелива не бях. Господин Костя е сменил повече партии, отколкото Боби Михайлов оправдания защо сме толкова трагични на футбол. От 2007 е член на МВРО, но напуска в началото на 2013 поради разминавания с председателя на партията, също познат на запад като Краси Five Terraces. Малко преди да напусне МВРО, през 2011 го издигат за кмет на Варна от коалицията Варна
утре. Там пък стои рамо до рамо до Любен Дилов, сега виден гербер. Друг виден гербер пък казва, че това ще е изненадата на изборите. Коцето, част от МВРО, подкрепен от ГЕРБ. Но това са детайли, нали? След това кратко се увлича по НФСБ и Валери Симеон. И този лек флирт, подобно на много други, приключва доста бързо. През 2016 подкрепя Татяна Дончева и Движение 21 на изборите за президент. Вие съгласен ли сте с твърдението на Татяна Дончева, че Красимир Каракачанов е част от структурата и управляващата коалиция? Разбира се, те имат министри, замминистри, имат шефове на агенции, имат заместник областни управители. Ако това не е част от статуквото, аз не знам кое друго би било. Бедни, бедни Костя. През 2018 планва дружба с Нинова и БСП. На местните избори през 2019 му е нужна тяхната подкрепа, но нещо са се разсърдили и не са стиковали своите ненарушими принципи. Говорят Москва. Господин Костадинов малко ми напомня на родна предприемачка на 19 с 4 фризьорски салона и 15 души персонал. Пробва при един, мъчи се, не става. Отива при друг и той беден, и там няма схема. Накрая си хваща за гадже някой стар агент, дето върти руски кинти. И гледай как бизнесът тръгва. Аз лично преброих 6-7 партии, с които Костя е имал вземане-даване. Това си е просто да опрашиш всичко възможно, докато нещо не клъвне. Напомня ми на мен в нощен клуб след 2. Един мадами само дето влачиш, ама и той до време. През 2018 той защити пламенно подарената от Москва на София ЛХ за Коледа. Заявява в блога си, че хората, които протестират срещу този хуманен дар са, цитирам, олигофрени, малоумни и платени жълтоплаветни русофоби. До такава степен Костя е докоснал сърцата и на чистачките в руското посолство, че то споделя цялата статия на официалния си профил. Псевте руското посолство да ни третира като подчовеци. Изненадан съм, това не е техен стил. Ето я и елхата подарък. Кой ли е най-големият символ на нея? Защо не са пластмасовите топки, ами са червените звезди? Не знам, това е абсолютна случайност. В никакъв случай не са правили препратка към нещо. Пичага, я дайте един абонамент и една камбанка за канала Чефо, да ядосаме лошите в страшния филм още повече. Вече 3 години и половина моят труд не е спрял да бъде за вашия кеф, така че ако още не сте се абонирали, сабскрайб и камбанка, за да могат подобни клипове да достигат до все повече хора. А сега нека да видим и останалите остриета на партия Възраждане. Хората, които са рамо до рамо до Костя. В спасението на българската нация от прогнилия Запад. Да влязат остриетата. Един е хой настрани, другия ми скача надолу. Е, валяй дурака, Америка, от тебе ден е кемянеш не бой. Сончо Гане. Малко ми напомня на бета версия на алфа мъж от IT аутсорсинг компания с офис на Цариградско. Според мен отдалеч се личи, че Сончо като малък е бил зубъра на класа и всички са го целили с хартиени самолетчета заради девствения мустак, та после Сончо се ядосал и станал патриот да може да брани родината от тази западна гмеш. Признавам, портфолиото на господина е брилянтно и дори суросоид като мен не може да се хване за нещо, освен че Сончо следва във Facebook страница на име Аз съм Гунчо. Само споменавам за обща култура. Сончо е бетон. Мен ме кефи. Даже така като си затворя очите и малко така ми напомня и на Джон Оливър и ме кефи още повече. Едно време Ванга още е предрекла, че човек на име Сончо ке ни оправи. Сончо, какво? Ела да сръбнем по една чорба. Нища, ял съм. Шкембе? Сериозно? Нямаме етап. За сметка на това обаче, другото острие на партията, госпожа Елена Гунчева, отсрамва Сончо и връща нивата на дълбок когнитивен дисонанс в мен, там където има мястото. Ще да тъпча снега още един път, да натъпча и доде е жива да забравя да вика. Без да искам да обидя по какъвто и да е било начин тази изящна дама, допускам, че повече от 2 клетки в нейното тяло са злоупотребили с дървесен спирт. Дамата остава в историята предимно с Facebook статуси и последвал всенароден кринч. Припомняме статуса и от 18 март за Русия и високоточковите й оръжия. Не се отчаивайте, има някаква надежда. Русия има високоточкови оръжия, така че точно може да улучи Министерски съвет, ако просто Киро изпрати нашите ракети на Шута Зеленски. Можем да им пратим линк из координатите на Мустафата. Ей, това е патриотизъм. Госпожо Гунчева, надеждите на всички високо квалифицирани българи също са за атомна бомба в Студентски, умишлено заразяване с HIV вирус в
Перник и тестване на биологични оръжия в Столипиново. Това ще ни направи още по национално хомогенни. После оправданието е веднъж. Аз мисля, че един ироничен пост беше доста неправилно разбран. Да приемем, че аз съм лоботомизиран бот, не мога да свържа 2 и 2 и не я разбирам. Връщаме се обаче в октомври 2021. Тогава тази финна стожерка на изящното слово се включва с прозрение, което възмущава редица неправителствени организации на малцинства у нас. Политиката ни днес активно се включват Крадая, Лорер, Паси, Муасе. Някак си ми липсват българите в българската политика, на българската земя, в българската държава. Нищо лично, всеки има права, но не забравяйте, че тук е земята на българите и вие сте само гости. Аз съм Фамок. Ти мръдна ли бе? Ти невменяема ли си? Да ви кажа, аз не деля хората по раса. Аз деля хората на кадърни и некадърни, на честни и нечестни, на нормални и на шибани гадни фашисти. Трябваше госпожа Гунчева да се беше родила само 50 години по-рано, само на 1600 км северо-западно от София. Да се падне така един хубав гост в една друга такава хубава тогава държава и да я пратят с един хубав влак на едно хубаво зелено училище в Котел. Толкова за централните нападатели на квази родолюбието. Време е да си припомним всъщност как новото е добре забравеното старо. Нека да сравним Възраждане с нейния праотец, партия Атака. Да ми болени сме с тебе за победа, идва време. Ще припомня няколко факта от миналото, за да видим, че историята се повтаря и дойдат ли избори, все приливаме гласове от пусто в празно или във все по-апгрейднати национални предатели. Сценарият е винаги идентичен, просто се еволюира от националистически до проруски проект. И двете партии се възползват от депутатските си имунитети, за да вършат зулуми, саморазправи и да се бият с хора и прочие. Едно време Атака така влизаше в надпис и я риташе студенти. Кара току-що от вас, господин Сидеров. Сега Възраждане свалят знамена от фасадата на Столична община. Тези миролюбиви перформанси винаги се вършват в полза на лошите в страшния филм. С вътрешна проверка на СДВР и най-много някоя глобичка. Ай, някой зрител на клипа ми да отиде да смъкне знаме и да видим с колко обвинения ще се събуди. И Възраждане, и Атака имат химн. Ние сме днес горди деца на тази свят. Предпочитам оригинала. Да ми болени сме с тебе за победа, идва време, заедно се устроим и България ще се гърди. Казах оригинала. Перфектност. И двамата лидери се е случвало да ядат бой. Виждате? Физическа разправа. На полицая не му издържаха нервите и... Виждате? Когато видях, че ме снима за втори път, извадих и аз моя телефон, като ще се снимаме, да се снимаме. Извадих телефона и докато го фокусирах, даже не забелязах кога се е приближил. И ми нанесе един удар в лицето. Не героя, който заслужаваме, а героя, от който имаме нужда. Сравнявайки Костадинов и Сидеров, първият е малко по-легитимен, защото няма пиански прояви. Все още. А опорките на двете партии пичове се припокриват почти дословно. България е завладяна колония и трябва да се освободи. Да накажем предателите и да ги пратим в трудови лагери. Българите са супер... Българите са супер уникален, мъдър, велик, древен, половомощен, секси и избран от Бога народ, а други са виновни за настоящото му състояние. Предизборен клип на Възраждане от 2019 още ме потриса в своето послание. Възраждане. Защото само ние можем. Ах, ти филмарите, брато! Я да излизате от CS-а, я да си направите един тимбилдинг във Варна на един нощен пакет в Дума, малко да се поуспокоите. Кадърът, впрочем, е откраднат от украинския сериал «Слуга на народа» с участието на Володимир Зеленски, ама това, че пичовете го крадат и после го псуват, е един такъв скромен детайл. Атака тръгна рязко надолу, когато с така популярния златен пръст на Сидеров подкрепи кабинет на, забележете, БСП и ДПС. Главата си залагам, че тук историята с изненадващия ход
на патриотите под една или друга форма ще се повтори. Аз спя спокойно, защото си знам, че Възраждане някак си вече са ме прецакали в бъдещето. А някои хора пак ще се изненадат. Не, как е възможно? Те бяха патриоти. Точно в този момент на изненада, точно тогава, бам, ще изникне ново руско прокси, в което да си прелеят същите гласове българи, които просто отказват да помнят. Така, продължавам. Вие цъкнете един лайк на видеото, за да може то да достигне до повече хора, а и защото ви гарантирам, че дислайковете на ордата ще са много. Не валяй дурака, Америка, от тева не накремернеш небой. А не вярвам да ме избомбят. Да не би да си имаме тука работа с някакви вакцинирани антиваксъри. Каква изненада! Януари тази година, ако помните, стана ясно, че част от групата на Възраждане в парламента са вакцинирани. Всички много се изненадахме, защото партията си проправи път нагоре именно с бесния конформизъм на антимерки лозунги. Много по-лесно е да кажеш сваляй си маската, отколкото носи маска. Заемането на непопулярни мнения обаче не е силата на господа без топки. Ето да припомним противоречието. Прав ли е господин Костадинов, като нарича ваксините експериментална течност? Разбира се, Костадин Костадинов винаги е прав. Просто виждам на къде отива това и как Цънцарова ще му го нашие. Вие също сте наричали ваксините експериментална течност? Това е абсолютно така. Те е научно, честно и погледнато научно, не отговарят на определението за ваксини. А, да, задава се. Вие бихте ли си поставили експериментална течност? Докато съм жив, не. Да, вече сирът е неизбежен. Да, вече сирът е... Йове. Ако вие казвате, че до края на живота си не бихте си сложили ваксина, ако казвате, че и Янсен е такава ваксина, а самия вие имате сертификат, в който пише, че на 19 август сте си поставили ваксина Янсен, какво означава това? Предполагам, означава, че мозъкът ти е комбинация от мозъка на мъж на Симс, който се насира и става целия в сажди и заседнал бот на CS, който се блъска във врата и стена едновременно. Това означава... Лошо, Седларов. Лошо. Че мога да... Се гръмна. Избирам за себе си и не мога да... Общувам като трезвен. Препоръчвам никому ничий избор. Добре, Божинка. Разбрах. Сега може ли да уточним, вакциниран ли сте или никога в живота си не бихте си сложили такава течност? Както ви казах вече и ви повтарям за втори път, личният ми здравен статус не е нещо, което бих обсъждал по телевизията, дори с журналистка от BTV. Ах, как ловко я финтира! Много добре се измъкна и никой не те разбра, брато. Ники Дренчев не беше единствен, разбира се. Още двама също бяха вакцинирани. Вакциниран ли сте или сте... Вакциниран съм. Вие вакциниран ли сте? Да, вакциниран съм. Женчо. От вакцинирани антиваксери мисля, че можем да очакваме само да са против приемането на еврото и да имат спестявания в евро. Виж какви са кратунковци грозни! Това е другата кремълска опорка, спусната на Коце и компания, неумело замаскирана под гръмкото наименование Независимост на лева. Ако влезем в сайта на Комисията за противодействие на корупцията, отворим 2021 година, цъкнем на народни представители, намерим Цончо Ганев и отворим декларацията му, какво виждаме? Господин Джон Оливър е купил автомобил на лизинг и апартамент с заем от юридическо лице, като изплаща средствата по двете сделки в евро. Неговата съпруга притежава 52 000 евро в банков влог в страната. Що не в рубли, бе, пичага? Що не в рубли? А кажи, що сега в евро? Същото се отнася и за вакцинирания антиваксър Иво Рушчев, който пък в своята декларация за свидетелства парични средства от 50 000 евро. Що евро, бе, брат? Що не си държиш парите в лева, нали за това се бориш? На 1 юни същите факти полетяха към Костя и той рязко се превъзбуди. Стана ясно, че господин Копейкин предаде хората, защото си купи къща с тяхните пари. Парите, които му останаха, си ги обърна в евро. Господин Митев, вакцинира се и накрая вдигна карта. За... Този табак. Не беше за вас. Ако не е, чуто ще му разбира се. Има едно неписано правило. Ако нещо не е истина, не би трябвало да те изкарва извън релси. Например, като прочита в коментарите, че съм джендър, аз само си го премествам от единия в другия крачол, защото не съм. Обаче нацелят ли ти слабото място, батко? Този табак. Не беше за вас. Ако не е, чуто ще му разбира се. Ей, това е маняци. Вакцинирани говорят против ваксините, спестовници на евро говорят срещу приемането на евро. И като виждам как усилено проповядват против гейовете,
Няма страшно, патриоти. Това е просто любов. Гей! Маняци, мисля, че се убедихте, че партия Възраждане е микс от уатабаутизъм, популизъм, фашизъм и огромна доза лъженационализъм. Този клип е спонсориран от собствените ми морални ценности и от собственото ми тъпо чувство за хумор. Аз съм възпитан в патриотизъм, за съжаление обаче отдавна в България тази дума вече стои мръсно и вече се асоциира само с това да си продадеш за на Русия. Аз съм и инфлуенсър, ма пак ме е срам да се нарека инфлуенсър, защото... Ясно защо. И не, пропагандата на Кремъл не е друга гледна точка. Те и зоофилите имат гледна точка и аргументи. Тодор Колев е казал приживе, че няма как да обясниш нещо на човек, с когото те делят два вагона книги. Говоря по принцип, аз не чета. То е вредно. Ама пичове, аз и да искам, няма как да повлияя на някои безвъзвратно загубени души. Към тях оставам приятелски настроен, уважителен и абсолютен непокист. Има и хора, които срещат единомислие в думите ми, на тях оставам благодарен и призовавам да цъкнат на бутона Thanks, ей тук долу, с който да оставят коментар към клипа и съответно малко финансов стимул. Уви, не практикувам политическо номадство като Костя. Аз се издържам с YouTube. Този клип обаче е най-вече за тези хора, които от чисти подбуди и желание за нормален живот се увличат по празнословието на намазаните рекати. Едно заблудено съзнание по-малко, едно стъпало по-нагоре до тази страна, която искаме всички. Колкото повече хора се борят с фалшът, дезинформацията, конспирацията и руската пропаганда с каквото могат, толкова по-малко вредно влияние ще имат те. Затова споделете това видео на стената си или на стената на някой ваш приятел, който пък мисли другояче. И за финал искам да завърша с нещо, което мен лично ме потреси. Попаднах на клип в интернет на звездата на руската естрада и кино Зара, бившата снаха на бившата губернаторка на Санкт-Петербург Валентина Матвиенко. Наскоро тя е била на посещение в Луганската народна република, където отива да попее в болница на руски войник, с което да го мотивира. Човекът обаче е с множество изгаряния и по всичко личи, че се бори за живота си. Вижте коя песен му пеят, докато той лежи на легло и бере душа. Одна на всех мы за ценой не постоим. Одна на всех мы за ценой не постоим. Нас ждет огонь смертельный, и все бессилен он. Сомнения прочь уходит в нож отдельный. Десятый наш десантный батальон. Не знам дали уважаемия пропутински зрител изпитва някаква емпатия към човешкото същество, което е привързано на легло, очевидно с изгаряния трета или четвърта степен. Затворете си очи за момент и се поставете на негово място. Борите се за живота си и да оцелеете, той никога няма да бъде същия. Виждате само една тъмнина и в един момент започват да ти пеят. Наш дед! Огонь смертельный. Ето този клип руската пропаганда в България ще пропусне. Тя винаги ще ти развее знамето, че всичко е въпрос на гледна точка. Стане ли дума за човечност обаче, няма две гледни точки. Или си човек, или не си. Кремъл отдавна е направил своя избор. Ако трудът ми ви се нрави, цъкнете един subscribe за канала Чефо и задължително една камбанка, за да може моите клипове да достигат първи до вас. Това е начинът аз да продължа да съществувам тук, ако разбира се не ме очисти някой патриот до тогава. Палец нагоре за видеото, защото вече ви е ясно колко нехаресвано ще бъде то. Аз съм Стивън Долларов, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Сончо, какво? Ела да сръбнем по една чорба. Нища, ял съм. Шкембе? Сериозно? Нямаме етап. Извън.